Почетно консулство на Черна гора бе открито в Ловеч. Под юрисдикцията му са областите Ловеч, Плевен, Враца, Видин и Монтана. Началото бе дадено на официална церемония. Почетен консул на Черна гора в Ловеч е Петър Самаров. Вече 9 години давам времето, енергията си за развитието на този град. И искрено се радвам, че последствие на толкова години усърден труд, икономическа работа, имаме възможност да вдигнем нивото на нашето отношение вече на дипломатическо ниво. Тази инициатива е в следствие от много добре установени бизнес отношения на мен и моето семейство с Черна гора. Освен това, аз винаги съм бил впечатлен от широка скоростта на черногорци и винаги толкова учуден как е възможно два балкански народа, които се намират толкова близо един до друг и имат толкова общо в своята история, да нямат добре развити както дипломатически, така и търговски отношения. Самаров каза още, че вече има готови проекти между двете страни, които са на прага на своето осъществяване. Проявен е също така интерес за обмен в текстилната и в хранителната индустрия. Аз искрено се радвам, че имаме възможността да отворим консулството в Ловеч, който има покритие и юрисдикция на цяла северо-западна и централна България. Аз искрено вярвам, че ако се обединим, ние младите, можещите и желаящите, този край може да го направи много прекрасно кътче в наша държава. По данни на почетния консул в Ловеч живее едно семейство черногорци, а в цяла северо-западна България са 14 души. Туристите обаче са много повече.